Добро утро! Или добър ден за вас! За нас изобщо не е добро, защото вчера пуснахме помпата от сондажа да пълни басейна, за да полем градината. И сме заспали и тази сутрин... Гледайте сега какво става. Този ампераж е твърде висок за помпата. И в 7:30 се събудих, видях проблема, търсих опътването на управлението, видях какво може да бъде. Нали, едното е висок ампераж, другото е, че може да се е задръстил филтъра, да се... Абе, гадни работи. И сега ще направя по едно кафе и дедо ще каже какво трябва да правим. В същото време чакаме гости, които ще дадат най-вероятно преди обяд, без вода. Нищо не мога да направя. И е така, неделя, прекрасен почивен ден. Да видим докъде ще го добутаме. Така, понеже, както ви казах, си свалих опътването на помпата и тук има някакви насоки за отстраняване на изправности, когато съответно на дисплея мига някакъв надпис. При мигането на overload, както е при нас, има две възможни причини. Реалният работен ток е по-висок от калибрирания работен ток. Помпата е в състояние на защита от претоварване. И съответно управлението ще опита да възстанови помпата на всеки 30 минути, докато токът се възстанови до нормалния. Предполагам, че управлението е правило опити да възстанови тока, докато ние сме спали. И другият проблем, който е така доста по-неприятен. Задвижващият механизъм на помпата е задръстен, моторът буксува, лагерът на помпата е счупен. И решението е да се провери задвижващия механизъм или лагер, което означава, че трябва да изтеглим въжето 45-метровото, което върви с една тръба, 45-метрова, което означава, че сме се вкарали в голямо приключение. Ти, ще кажеш ли нещо по въпроса? Еми, рискуйте на живото предаване. Първо обаче трябва да пуснем вода към къщата. Алтернативно. И сега ми се върти нещо в главата. Ще видим, защото най-малкото туалетното казанче трябва да се пълни. Иначе трябва да почнем да ползваме външния кенеф. Така че... Сега ще видя това, което си го мисля, дали ще стане. И ще го покажем след малко. Така, от това, което каза току-що, разбирам, че когато живееш в гората, трябва да си предвидил не една, ами 1000 стъпки напред. Сега, това, което съм казал не веднъж и два пъти, че трябва да си запасен с някакви неща. Защото една такава гумичка струва 20 стотинки. На места може да се намери за 5, ако пазарувате на едро. Обаче, като я нямаше и сега, да отидеш да я купиш, ще отнеме адски много време. Та, аз я имам, имам и тройник, имам и такива гумички, и имам и такава приставка, която е за бърза връзка. Обаче тая приставка, сега гледам, че гумичката се е скъсала. Обаче съвсем случайно... Изобщо не. Изобщо не. Ние имаме гумички за нея. Ето. И сега тъй. Правиме видео и ще слагаме гумичка. Мога да ви покажа как се слага, нали? По принцип... Е така се слага. Бах ти тъпото. Не, искам да покажа, защото гледах в TikTok наскоро много нашумяло. Така, след техническото прекъсване. Да. Сега, то видяхте колко елементарно се слага това нещо. Но това е здраво, бе, нищо ще напукаме. Другото. И тук няма. Чакай, така ли?
Сега вижте какво показват хората, как се слагало. Вземате го това нещо. Не съм го пробвал никога, но ми изглеждаше много тарикатско. Така, чакай, ще го направя така. Вкарваш го тук, това конче. Нанизваш тапичката и правиш така. Оп! И ми да! И така става. Но, ако е постигната тапичката, може би това с кончето ще върши работа. А, гумичката. Нашата не беше стегната, кой знае колко много. И го оправихме. Да. Дедо, за днешния ден изобщо не си подготвен. Всичките телефони, батерията им пада. Не съм знал, че така ще ми стартира така деня. Да, сега, плановете бяха други. Това, което ще направя, слагам си един умалител, адаптер или както ще там викайте. За щастие имам още един, съвсем чисто нови. Ето, съм си купувал. Седно съм знаел за това нещо. И понеже бидона горе е захранен с меки връзки, ето така, ще прекъсна една от меките връзки и ще нанижа ето това нещо така. Ето. Тоест, от тук ще ги удължа меките връзки. Де факто водата, която захранваше бидона. Но от тук ще сложа една бърза връзка, която да почне да връща вода обратно към къщата. Ела да видим сега ще стане ли това, ето го говоря. Айде. Така, инсталацията с резервуара. Инсталацията е голяма работа. Ето това е кабела. Ето. Мъркуча. Да, това е мъркуча, който тук ще го щракна това. Mm-hmm. Той е пълен даже вече с вода. Дай да покажа къде са и ти. Ето там е свързана бързата връзка. Там ще разделя и ще вържа този мъркуч там. Чакай, ще не е мъркуч. Ето този мъркуч. Какво стана сега? Ами, нещата не са толкова розови. Сега, въпросът е, че това тук става, но не са мъжко, не са женско-женско, нали? Трябваше да се сетя. Просто идеята ми беше, че това, което съм го възвал там, ми е идеята, че която съм е възвал там, с мъркучи за пералня. Тоест на мъркучите на пералнята този тройник ставаше перфектно. Сега видях после, че не е мъркуч за пералня, те са с едни по-широки такива гайки. Видях, че са меки връзки. Сложих преходниците, обаче то няма как две женски-женски да се вържат. Между тях няма и нипел. Тоест сложих умалителите. Тук влиза, но това тук трябва да стане женско. И сега ми трябва една муфа. Обаче няма муфа. И ще сложа един такъв женски тройник. Защото това имам за момента. Аз какво ще го затапиш? Ами затапването може да го направим с кранчета. С едно кранче, да. Мога да навия едно кранче. Ето, примерно тук имаме някакви, които не влизат. Ето, примерно първото кранче, което имаме. Това си влиза. Навивам окълчища, слагам го и спасяваме положението за момента. Докато извадим помпата. Да. Пък вече после, като се ходи до града, ще се купят и може да закупи само муфа и така. Как така ще се ходи до града? Еми помпата. Какво? Еми не знам какво ще е. Предполагам, че ще трябва да се ходи. Добре, дай да спретна тук да видя какво ще направя. Ето друго кранче също, което може да свърши работа. Ето така примерно. И да запушиме този тройник и да го направим муфа. Да го използваме като муфа. Да, е така ще го навиеме. Сега обаче отивам за кълчища. Между другото, с Миро последния път той ми показа някакъв тефлон много по-дебел и много лесно се работи с него, така че отивам да си взема него. Той е там, където ми каза да го закача. Да, знам. Вече тук всичко е подредено, чисто и прекрасно. И ето. Подредено, чисто и прекрасно. И проблем след проблем. Както измихме в Пежото и то се щупи. Сега оправихме тук релаксалата, щупи са помпата. Така че по-добре да ми е мръсно,
и неподредено, но да не се чупи нищо, всичко да работи. Е, мръсно не, но неподредено може. Любов моя, ще стане ли? Ами, ще стане, да. Това директно го махаме с тия преходници и така нататък, защото тя системата и без това е такава. Тук с това кранче се сработиха добре нещата. Просто ще завия един нипел и тук отгоре. И като го завия, отгоре идва мъжкото, завива се тук. Ето, продължава с мъжко, женско се завива тук. Кранче си имаме и тук пускаме водата. Само че трябва тук малко по-трудно да се завива с кълчища. Взимал съм си ножица, за да режа тефлоновата лента. Тефлонова лента, не кълчища. Да. И сега го мотавам и отивам пак да пробвам. Доста по-дебел е този тефлон. Да. Окей, айде. Така, ето е системата. Този идва тук. Този бидон също идва тук. От тук върви, върви, върви. Идва, влиза тук. И ето е системката. От тук тръгна надолу. Сега отиваме да видим дали има вода долу на мивката. В банята. По тази система така сме захранили. Би трябвало и в кухнята да има, ама не знам. Ще стигне ли на лягането. Отиваме да проверим. Така, докато си пием кафето, реших да звънна на Краси от Hydrocraft. Да видим какво ще каже той. Понеже той монтира тая помпа, дали има някакъв начин да я изчистиме без да я вадиме. Надо да ми вдигне, че днеска е неделя. Или да не си е сменил номера. Сега, ако се е напъхал в някоя шахта, нормално да не дигне, ще изчекаме малко, пак ще звъднем после и така. Ох. Thank you.
Така, часът е един. И пак ще пробваме да звъннем на Краси от Hydrocraft. Ако още работи там, де? Да, вече е неделя на обяд. Добре. Аз имам още една идея, на кой може да се обадим, която ми хрумна преди 15 минути. На кого? На Пламко Инженеринг. Ей! Ей, мей, сега въпросът и той да дигне. Пламко! Вдигай! Ох, Боже! Той ги разбира тия помпи-мумпи. Въпросът е да дигни в неделя. Хората в неделя са някъде на питници. Не ги бе като цяло, че на нас помпата не работи. Добре. А сега това е, което си говорихме с Кали, че според мене помпата не е задръстена. Пише някакви 10 ампера на таблото. И ако случайно ни нещо контакта там се е прецакал, въпреки че не ми се вярва, но това, което ми се иска да пробваме, е да я пуснем толкова друго място. Добре. Да я захраним от някой друг контакт просто. Добре. За пробата. Уху. И да се молиме да тръгне. Хайде, че нямаме други избори. Абе, имаме... Казахме ли колко? Казахме един, чакаме си гостите всеки момент. Да. И не е хубаво да ги караме, нали, на първо идване да работят гостите, затова е хубаво да решим проблема преди те да дойдат. Въпреки че, аз мисля, че двамата могат да разбират от тези неща. Да, и аз така си мисля, затова не си давам много зор. Все пак аз обичам някой да дойде, да ми свърши работата. Те после викат, ние няма да дойдем повече, аз ги излъгвам нещо, този път няма да ви карам да работите, само елате да хапнем и да пинем и те като дойдат и пак нещо излиза да се направи. И те е така кръговрата на моя живот. Но дай да отидем да видим, айде. Ем да покажем реално какво се случва. Един от вложител да тук ще вземем. Така. Оп. А. Чакай се. Ало! Ало, кажи, кой ми завиша, че вробър ми разбирам? Защото нямам обхват тук. Ясно, разбрахте. Виж сега, на помпата ми, която ми е в сондажа, тая сутрин нещо не ще да работи. И ми пише overload. Което, като четохме по... Каква е? Притоварена, прегрява е. И какво правим сега? Е, тя има защита, управление и тем подобни. Управлението става на сухо без. Трябва просто да стартирате управление, без да се го пуснете. Нямам представа. Аз ще съм даже помпа, не ще да знам, че как. Не да знам с тялото. Така ли? Да, окей. Добре, чао, чао. Чао, поздрави. Мерси, поздрави. Така, имаш поздрави, обаче каза, че не може да ни помогне. Е, тогава, откъде знаеш, че е прегряла, като не можеш да ми помогнеш? Така, ей тука. Старт. Рън. 10,2 ампера. Значи не от тока, защото тук показва абсолютно същото. Да, но тя почва да черпи много повече като ампераж и ти това го забеляза и по волтажа, защото падна на 209, след едно се е включил бойлера. От колко на 209? От 220. В смисъл, да видим те с кабели там, дали всичко си има наред. Еми да видим, хайде. Така, да. Ей, това нещо е паднало от ей тука и съответно не контактува. Обаче като цяло този пресостат много пъти сме го мокрили. Обаче вижте като едното петле е заковано.
Виждаш ли? А според мен трябва да... Оп! Ма ние защо не сме спрели помпата, а ти пипаш там като има ток? Не сме ли спрели? Не. Така, гостите ни дойдоха, обърнах им внимание за половин час. Оказа се, че и те не разбират нищо от помпи. Така че аз все пак реших да отскоча до практикер, да купя един пресостат, ако има. Вземал съм си стария за мостра. И така, после ще се върна, ще го сменя и ще ви кажа дали сме свършили работа или не, дали се е оправило или не. Твърде вероятно е да е от това. Но, тъй като нали, в спецификациите се казва, че може би проблема е да е задръстена помпата с пясък, с нещо си долу да се затлачила. Реално, като не е валяло от супер много време, това е много малко вероятно. Затова си още не съм издърпал помпата, тъй че си мисля, че проблема е някъде горе. Когато не вали, водата тече съвсем спокойно и не носи нищо. Не носи, примерно, някакви отломки, такива пръст, скала, пясък и така. Може да греша, но супер много се надявам да се оправи с пресостатчето. И да не се оправи, пак ви казвам, този пресостат е за смяна. Изглежда много зле. Извинявай, пресостат, къде мога търся? Котван. Пресостат за помпа. Тогава градина, за да е включва. Градина, не, палката включва, изключвам. Просундаш. Градина, да. Все надолу. Все да там. Добре. Здрасти. Трябва ми пресостат за сундаш. Откриете. Това е регулира на лягането, като падне на лягането в осветелния съв, включва, като се качи и изключва. Да, но това нещо по помпа. Това е нещо като част от управлението на помпата. В електротуб, въобще с коридора не съм виждала. Добре. Извиня, само попитам пресостат. Какво? Пресостат. Не, тука няма. Къде е пресост в градина? Или там няма? Това за кого е това? Това е част от управлението на сондаж. Като дигни налягането, изключва помпата, като падне налягането. Това е туреле. Туреле нещо, ама... Това е по-скоро от някой магазин, където се занимава. Специализиран. Да. У нас няма приятел с бити за туреле. Пиши, че има, бе. Градина. Никой не знае какво е пресостат тук. Пас. Здравейте. Търся пресостат. Къде мога да намеря? Е такова нещо. Механичен пресостат. Това е за помпите. Някой, които разбират помпи... В градина. Там няма никой. Не може да няма. Значи вижте на тяхната информация. Къде е тя? Тук веднага в дясно. Извинявай, пресостат, къде мога да намеря? Пресостат, ето където влиза колешката, в гъмата и в дясно. Може ли да ме консултираш или не си от градина? Ти си единствения, който разбира пресостат. За пресостат? Нямаме нищо. Как ти казвам? Никакъв, електронен.
Така, в практикер 80% от служителите не знаят какво е пресостат. На информация казаха, че такова нещо въобще няма. В смисъл, провериха в цялата верига пресостат няма. Сега отиваме до бриколаж да видим има ли, няма ли. И така. Това се вкарвам за мостички. Няма проблем. Добър ден. Това си как скажеш това? Пресостат. Кариятър са за помпа. Управление за помпа. Като падне налягането да включва, като... Една са само за компресори. Градина отзад. Да, да знам къде. Благодаря ти. Добър ден. Пресостат ми трябва, братле. Само не ми казвай, че няма, защото ти си го спасени. Знаеш какво е това, нали? Горе, долу се срещам за поставяне въпроса. За помпата от сондажа, като падне налягането да включи, като да, такова да изключи. Защото трябва да е тук някъде. А, ако е добре. Помпи за фонтани. Моите мески не са болезнавани. Няма. Стига, бе. Трябва да е тук, бе. Сега там до манометрите, трябва да е до филтрите. Ето тук. Къде да търся в неделя? Неделя? Пробвал ли си в Homax или в Bauhaus или... Практика само пробвах, сега идвам при тебе. Тук... Да, да. Ами пробвай... Тук къде има наблизо такова? А добре, смисъл, може ли някъде в системата да видим дали просто този магазин няма? Защото ако има, примерно, около върсното, да отида там, да... Да, в Рингмола, примерно. Пресостат ли казва? Пресостат, да. Механичен. Така, изчерпана наличност. Изчерпана наличност. Няма наличност. Няма наличност. Никъде. Цялата ни верига. И в практика. Да. Добре. Има някакъв биполярен. Какво значи това? Някаква пресна. Тук ли? Имат в Люлинския абриколаж. И в Рингмола пише, че имат 4 бройки, колеги. В Рингмола. Може ли да, да звъним? Рингмола ще отида до там. Люлин не ми се ходи. Може само да звъним дали имат. Ако такова ще извънна и аз, предполагам, че при вас връзката по-бързо ще стане. А, едва. Обикновено, като извън клиентите работят по-бързо. Ми добре, аз ще си им направя шутите. Има телефон, мога да искаш телефон на това. На градина? На градина на информация. Аха, добре. Мерси. А да, оказва се доста сложно. Така, в Рингмола около връзното може би ще има, така че ще отскочим до там. Той си е мой. И тук нямат пресостат. Сега, казаха, че в Рингмола на околовръстното мое е имало, така че сега палиме към Рингмола. Трети магазин в неделя. Кво става? Абе ще стане, ама нали съм ви казал? По трудния начин. Айде. Айде, вече сме в Рингмола. Да, от тук да има. Thank you.
Здрасти. Добър ден. Пресостат ли трябва? Пресостат ли? Добре, започваме, поне знаеш кой е пресостат. Че до сега минах през една камера, къде не знаят какво е това. Не, да видим, дали имаме изобщо. Е, уж звъннах, казаха, че сте имали някакви решения. Някакви решения? Да. Обадих се по телефона. Казаха в градина. Тук търги да в градина, ама да видим дали го... Само секунда да погледна. Да, да, чакам. Това от другия бриколаж на Цари Градско ме пратиха тук, казаха, че сте имали 5 бройки. Някакви. По телефона все пак звънеш да си. Сега си. Само секунда. Добре, добре. Цари Градско нямате, на Цари Градско нямате, на Цари Градско. На Цари Градско няма ли нищо? Няма. Този, който сега открих, е 0 при нас. А. Лео. А Лео ли? Чим е? Не, е този. Я вземи с този, ще се покажу тук нагоре. Дърбина, където сме го сложили, да не мога да го, толко да го видим. Толко бройки пише, че 3 бройки. Много. Има много, знам, че са много. И то няма как да ще еднат ли бройки. А това сто лева, бе, дай нещо по-ефтино, бе, човек. Някъде. Какъв е то, е? Или как да намерим, бе, такъв? Този от 50, не, не, окей, аз гледам какво. А, имаме все пак някакъв, те ли? Този от 59 лева, да. И ето го този лево, видяхте долу са го сушили, аз не го виждах, да. Ето го и другия, който го намерих тук в това. Добре, каква е? Вися, е това е моята мостричка си нося. Тук е. Да. Това е. Как го затворих аз това? Чук, за да го отворим. Чак, че ми спаднаха. Какво падна? Чарковете му вътре. Чарковете падна. Ето това е нашето. Но това модерно изглежда, но въпросът е, този е директно се вържи към водата, нали така? Да, точно така. Ама мене не ми трябва такъв да се вържи към водата, мене ми трябва е такъв, е това. Аз брах отгоре, брах, това е ми. В смисъл само електрониката ми да, е такова. Да, електрониката ми, чакай да имаме други, но това е с което разполагам на двата варианта. Този си е пък с кабела направо и този си е тук на този. Да. Той е де факто всяка една помпа да я направиш такава, ама... Не, не.
Мен не трябва, аз имам управление. Разбрах, ама... Имаме ли такова нещо? Не, такова нещо нямаме. Ето, двата модела само това. Единия и другия модел. Като цяло си ги имаме, само електрониката нямаме. Трева ли? Да. Ама кучето ще можем ли да го спреме да ходи там? Не, това е идеята. Не, защото за океана има разни такива бактериални истории, които неутрализират. Добре, не ми върши работа това. Само секунда. Да. Значи такова няма? Не, само такова и няма. И къде да търса такова нещо? Ами по-скоро е тук ти Малеска панеделя. Малеска панеделя. Тия галвени там и така, те са по-заредени, имат и резервни части като консуматив. Ние по-скоро продаваме готовата продукция. Да, с такова. То Малеска панеделя и там те не работят. Докол, иначе бяха тук наблизо на Симеоновска. Да, аз минах от тъмо, затворени са. Затворено беше, да. Това имаме като вариант, нямаме друго. Добре. Еми, благодаря ти се пък. Съжалявам. Мислех, че ще успея да помогна, ама... Ама не става. Добре, чао-чао. Така, и тук те ударихме на камък. Тая бракма се оказа някаква доста специфична. Няма какво да правя. В неделя няма да я намериме. Ще търсим нещо по интернет да я поръчаме. Абе, тъпа работа като цяло. Ама няма какво правим, прибирам се. Ще се опитам да го отворя, да видя мога ли да сложа тая пластина, да я монтирам на мястото си. Дали изобщо ще тръгне помпата. Ако не, утре пак ще звъня на Краси. Вече си е делничен ден. Дано да ми помогне. Та така, прибирам се. Така, вкъщи съм си. И, както видяхте, не можах да намеря през устат. Хванах и зачистих този. Ето тук му смених пружинката. От буклуците намерих пружинка. И му сложих нова пружинка. Вижда се тази малката пружинка. И тъмън го монтирам и цъкам помпата. И викам на Кали, нали? Гледай, нали ще тръгне ли? Няма ли да тръгне? И Кали крещи отвътре. Дидо, Краси ти звъни! Викам, давай го той, Краси, викам. И го викам, Краска, така е така. Помниш ли кой се обажда? Помня. Викам, на таблото ми пиши, ели си кво. И той ми вика, ами това където ти го пише, вика, сега отваряш таблото и вътре кондензаторът ти е гръмнал. Отварям таблото, и ето го кондензатора. 25 микрофарада ми е кондензатора. Оказва се, че въпреки, че сме в столицата, в неделя в 7 часа няма откъде да си купя такова нещо. Може би Ташев Галвинг и някакви такива профилирани магазини. Та, отворих таблото, намерих къде е кондензатора, разкачихме кондензатора. Ето тук. Ето го и таблото. Е, на тия двата кабела седи кондензатора. Тоест, ето, виждате, един кабел се закача тук, другия се закача тук. Но не закачите двата така, защото ще направите късо, нали? Сега, като цяло, не правете това в дома си. Аз съм се консултирал с хора, които те са го направили това нещо и знаят какво са направили и могат да ми кажат как да си го оправя. Сега, по най-бързия начин, аз и моята съпруга минаваме, ето я купрай, гледай ти я се купрай, търси кондензатори, да намериме сега. Какво се води? Не знам. Ето ти го, за мостричка. Добре, де 12 ли, ама къде ще го намериш сега? Сега има ли откъде да го вземеш? Няма откъде. Та, все пак имаме план Б. Имаме си топла водичка. Ето. Цял ден, както имахме и гости, ползваше се и туалетната.
представете си какво ще стане, ако нямахме тази алтернативна система. Общо взето, смятам, че се справяме много добре и винаги съм помислил за план Б. И да спре тока, имаме опция да светнем, имаме опция да се стоплим. И да спре водата, имаме опция да се изкъпим, нали, в случая е слънцето ни помага. Но реално имам опция и да и по друг начин да направя нещата. Имаме едно малко примитивно бойлерче. Та, хубаво е, когато живеете на село, да мислите за тези моменти, когато нещо ще се прецака. Тази помпа, просто се чудех кога нещо ще изстани. И ето, че дойде момента и в крайна сметка, това смятам, че е малкият дявол. В смисъл да смениш един кондензатор, нищо не е. Не съм извадил помпата дори от това. През устата каза, че е хубаво да го сменим, тъй като 2 години седя под вода, буквално, 2 зими. Това и аз му го казах. Каза, че вече са пуснали някакви по-готини, по не знам си какви, някаква холендрова гайка. Вика, много по-лесни са за монтиране. Тъй като сега не всички от вас са видяли, но са когато го бях завивал, ти като го завиваш и самия кабел се навива, навива, навива. А когато е с холендровата гайка, просто го поставяш, чик, чик, чик и е по-добре. Сега, да не обяснявам много, утре пращам Кали, тя отива, купува каквото трябва да купи и аз във вторник ще го смени, защото аз утре съм на работа. Та, така минава дните на село. Сега се къпиме, хапваме и лягаме да спим, защото днеска пак беше един динамичен ден. Нещо друго ще покажем. Ами принципът трябваше да берем домати и да правим домати обаче. Еми, ние доматиките пак може да ги оберем, преди да сме се изкъпали. Ама не може да ги направим, какъв смисъл да ги оберем без да ги направим? Добре, няма смисъл. Приключваме ли видеото за днес? Да. Кажи чао на хората. Знаеш колко слабо изглеждаш? Добре. Чао. Така, сега ходих до един комшия, който се занимава с климатици. Каза, че има кондензатор. Кръстим се! И може и да запалиме днеска. Дай да видим. Са, дали ще тръгне цялата работа? Отдолу е. Покажи там де. Де. Чакай. А, може ти го пише това май. Не, no calibration пише. На старт на ауто ли или е на менюал? На менюал е. Много на ауто. Ааа! Ще има вода! Има вода! Ааа! Колко яко! Ле, колко си откачана. Добре, няма да го... Даш. Да. Казах му пак да... Ами, да. Е, бас, якото. Така. А тебе докато нямаш, знаеш какво стана? Не. Аз тръгвам да се къпя и няма налягане. Просто от жегата, понеже съм фърлил един топ и от жегата и се е притиснал и няма налягане. Сега се качи горе, резна го и тъмъж тя да влизам да се къпя. Но нищо, аз пак ще се скъпя навънка. Така, само да кажа, че нашите съседи са един път. Значи, аз само да кажа, че сме намерили кондензатор в неделя в 7:10. И не знам, супер. И между другото, това нещо, щом тръгва. Да. През устата също си го направил. През устата също съм го направил. Ама ела да видим навънка сега. Чакай се за през устата да покажем. Защото аз съм го оставил отворен с опция да мога да го... Къде ми оставам телефона? Това не е моят телефон. Може би в колата. Сигурно в колата. Чакай се да видиме. Ух. Чакай се да видиме.
Така. Значи, на 4 затваря. Дай сега пусни да видим на колко ще отвори. Уоу! Пускай. Е, аз съм царя, бе, човек. Е, не можато. Ама той, виж, че не остави отворена. Да, виж сега. Чакай се. Уу, леко бе. Така, виж, на два включва. Да, да. Помпи, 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 помпи. Ма не трябва да изключва. Ще дигне ли до 4 да изключи? Ама там кран е отворен на макс, да, момента, нали виждаш? Не, на макс, ама трябва да го затворим малко. Ето, изключва. Е, това нещо не трябва да се получава, когато сте пуснали водата да тече непрекъснато. А, сега това ще регулира. Да. Ми. Сега влиза батко ми да го... И с това ще сложим край на днешното видео, ще се изкъпиме и ще отидем на работа. Чипа ни! Значи... Не че значи нямаше да бъдем, да, ама... Да, да, мъчените, човек нямаше да мога да ги измия. Е, как нямаше? Просто трябва да ги смиеш горе, да ги извадиш. Ма, бавничко, трудничко. Да, водичка. Е, Краси, ако гледаш този клип, благодари ме. И Краси. И Дидо. Дидо. Да, и другия Дидо. Yes, it's me. Да. Добре, влизам да го наглася и после ще покажем какво ще направим. Да. Че сме се изкъпали. Взема телефона да го изпратя на Мария. Добре, хайде. Да. Така, господин Петров. Да. Там виждам нещо, барбекю сте заформил. Ами да. Лекичко ще запалим едно барбекю, защото очакваме гости. Миро и Люси ще ни дойдат на гости. Сме ги поканили на вечеринка. И аз само да се похваля между другото. Виж, кой е у нас тук? Чакай, тук че има рекламка някоя. Ето, имам си подарък, водчица от нашите гости. Там имам и още една друга подарък от други наши гости, които бяха идвали. Да. А, и ти имаш подарък. Да. Тарам. Ще го запазим в тайна ли? Да. Добре, хубаво. Не искаш да си го споделяш какво е. Не. Добре. Еми да, така. Супер такъв ползотворен ден. Особено последния един час. Особено последния един час. Можеш да се сетиш малко по-рано за този вариант. Ама не, той Краси не дигна. Да. Краси дигна чак в последния момент. И той ако не беше вдигнал... Да. Пак нямаше да знаем утре какъв е проблема. Да. Така че всичко си се... Смея да твърдя, че всеки, който мине от тук, после ми става приятел. Защото искате да ви кажа какво ви каза Краси. Вика да мина да смени кондензатора, струва 200 лева, дитко. Сега ще ти обясня как да си го направиш сам. Нали, което е супер як жест. Аз пак ще се реваншира по някакъв начин. Просто хората в София, проблема е, че са супер заети хора. Това е. Три години. Нашите приятели, които дойдоха днеска, те също и живеят в къща, също имат огромна къща. Когато им отидем на гости, буквално имаме етаж, с който може да останеме. И нали, сега като ми обяснявам как ще имаме една стая, която може да се ползва за гости, втора стая за гости. И искам да направя една стая, в която може да съберем 20 човека. И тя вика, о, и ни така, и ни така. И накрая вика, сме си само аз и той. И децата. И децата, нали. А ние сега с тебе сме си само аз и ти за момента в гората. И котките. Викаме, да, и си викаме Мирко. Мирко и Люси да ни дойдат на гости. Е, в сряда чакаме и Петър. Идват. Да, в сряда да. Ще дойде Петър. Може и Тахо да може дойде. Тахо, да. А, нещо исках да кажа. А, нашите приятели са си купили електрически автомобил, който днеска много исках да разгледам обстойно. Щях да ви помоля да ви покажа, нали, как... стоят нещата с електрическите автомобили. Тя какво каза? 3 лева разход на 100 км. Да. Да, те са от... Да казвам ли откъде са? Не. От... Абе, отдалеко. Горе, долу от Перник се едно.
което, нали, като разбраха, че ние нямаме вода, защото те се тръгнаха от тук и ние още не бяхме решили проблема с водата. Казах им, че ще се къпим на външната баня, което не е проблем. Но те викат, елате да се изкъпите при нас. Аз им казвам, много е скъпо да дойдем при вас да се изкъпим с нашите автомобили. Нали, дори и с... единствено с Хондата, може би. Да. Но това с Хондата не е 3 лева на 100 км, а си е 10 лева на 100 км. Да. Така че... ето, до там отива ни връщане горе-долу толкова, да. Колко? 100. Да. Да. Да, те обещаха да ни идват на гости, между другото дойдоха с електричката до тук, след като сме отремонтирали пътя. Да. Да. Ти нещо да кажеш? Ами, те забравиха да кажат за доматите, въпреки че аз им казах 1000 пъти да ми напомнят, защото напоследък аз съм на 1000 оборота и мисля 1000 неща. Но, както и да е, това е един повод с Мария да се видим още следващата седмица, така че, да. Добре. Успът, наистина. Чао. Чао. Така, от лятното видео превключваме веднага на есена тематика. За да ви благодаря, че въпреки, че последните седмици не сме особено редовни и не сме с актуални видеа, правим всичко възможно да документираме това, което се случва, което ще бъде излъчено в даден момент. Вчера за пореден път си говорихме с Виктор, наш приятел, член на канала, който разбира какво правим и напълно ни влиза в положението. Сега знам, че следва една досадна част за някой от вас. Но това е нашия начин да кажем благодаря на хората, които са намерили смисъл в това да ни подкрепят, като станат членове на канала. За да не ви промотираме стоки и услуги, в които самите ние не вярваме, и ако смятате, че заслужаваме да ни кажете благодаря по някакъв начин, има два варианта. Единият е да натиснете бутона «Станете член», а другият е да натиснете бутона «Благодаря», които се намират под всяко едно видео. Към днешна дата ние искаме да благодарим на членовете, които са Виктор, Марин Костов, Марио, Петър Дидьов, Иван Акова, Георги Вълчанов, Снежанка Александрова, Цветана Йотова, Нина Василева, Гита, Снежана Иванова, Габика Ганчева, Севи, Кристиана Тонова, Мак Андертейкър, Иво Иванов, Фил Йокс 3, Виктор Николов, Калата Кавудов, Сашо Божинов, каналът, който е изтрит, Марин Карагьозов, Миро, Борис Пешев, Людмила Тонева Хаджийска, каналът, който е изтрит, Жорката, Йордан Щерев, Агил Донков, Тихомир Славчев Трайков, Мартин, Георги, Мария Иванова, Николай Боров, Цветелина Павлова, диджей Жеко Панайотов и Димитър Дачев. Вашата подкрепа е изключително важна за нас. Извиняваме се, че в последно време за вас няма видеа. Повярвайте ни, целият процес е документиран. И съвсем скоро ще се реваншираме. Само да се случат още някои неща, които изискват и нашето участие в подготовката на къщата за нанасяне. Ох, чак не мога повярвам, че стигнахме до този етап. Но ако искате да видите какво се случва и да наваксате, може да станете членове и да изгледате видеята, които вече са над 40 за членове. Дълги са. Или пък другия вариант, ако сега попадате на нашия канал, да се върнете и да изгледате над 500 видеа, свободно достъпни за всички. Благодарим ви за подкрепата и до петък, когато ще видите каква беше последната ни реколта от градината и кой ми помогна да я изчистим. Чао!